този голям свят, от това, които всички ти казват ти кой трябва да бъдеш, всички ти казват какво е яко, всички се опитват да те хванат и да те повлияят, да те инфлуенснат в някаква посока. Но знаете ли, ние няма как да избягаме от себе си, но трябва да имаме смелостта да се погледнем, да останем насаме със себе си. Това е ценното не на самотата, а на усамотение. Да можеш да погледнеш кой седи вътре в мен, какви са моите мисли, какви са моите желания, за какво мечтая, на къде искам, ама истински да ходя. Ако не трябва да се съобразявам с нищо, какво бих искал да правя. И така някъде отвътре, когато дадете пространство на себе си, концепцията за себе си ще се появи. Нещо вътре ще ти казва, искам сега да си почивам. Искам сега да ходя и да се запознавам с някакви нови хора. Искам сега да правя бизнес. Искам сега да уча. Имаме някакъв вътрешен механизъм, който постоянно ни дава идеята за това какво искаме да. И знаете ли, това трябва да идва отвътре, а не отвън. Когато го търсим отвън, това какво аз искам да правя, на кого искам да подражавам, какви обувки да нося, коя марка да си сложа на тялото. Това много често не корелира с нашата истинска същност. И ние ставаме като нали сте гледали пак Матрицата, като Смит. Помните ли агент Смит, той можеше да се клонира. И ние ставаме клонинги на чужди идеи, клонинги на чужди интереси, whatever. Затова не винаги е хубаво да си Марко, защото може би не е твоето. И така, крайна сметка,